оставихме колата. А, плаща ли се паркинга? Каза човека, че е безплатен. Безплатен? Браво! Чудесно! И сега се отправяме на някъде, дано да е центъра близо, да се разходим. Ако видим някъде кафенце и ни се сяда, ще пинем по кафенце. И след това ще се приберем. Малка разходка. Днес е хубаво времето, топличко, не вали, приятно е. И затова решихме да се разходим. Алекс е почивка, ние сме почивка. Чудесни разходки ще си направим. It's okay. Значи град Форфар се намира в източна Шотландия. Населението му е общо 14 230 души. И той е, се намира в административния център Ангус. Има транспортен възел в 6 посоки. По-голямата част на сградите в Форфар са построени през 19 век, доколкото провери в Уикипедия. И типично в шотландски стил са построени от 2 до 4 етажа. Това е центърът на града. Харесват цветята, много е китно и зелено. Следващите градове наляво, ако се тръгне, са Аброуз, Карнести, Монтроуз, а в другата посока надясно е посока Дънди. Ето тук това са обозначенията. За Дънди. Как се накланя на една страна? Имаш чувството, че ще падне. Поне аз такова чувство имам. Да седнем да ни снимаш. Много ми харесва. Чакай. Алекс, сядай. Алекс? Някои са за продажба къщи, а други за поднаем, нали?
имаш боли.
така да ми кажа. Живот в града, обаче не е това, което е нашето. Да.
заобиколихме го градчето, не е лошо, но не е и това, което ние обикновено обичаме, да има рекички, паркове, някъде walking area, където да можеш да се разхождаш, пак като парк или море да има, лодки да има. И така, това е сокчето, това е капучиното, което какво е флаг-лайт или е друго? И това е едното увесени ядки, които са престояли. И тук имаме на Алекс. Ето и отвън, като изглежда от тази страна. Мицанче. Чао, чао, Форфар!